Здравейте хора, добре дошли в канала Ванайката. Днес ще снимаме едно интервю с най-известната личност. Нека да поздравим Виви Петкова. Днес ще й задаваме няколко въпроса. Така, Виви, като пораснеш и като станеш на 20 години, какво искаш да правиш? Къде искаш да отидеш? Смисъл? Искаш ли някъде да идеш на почивка? Да, много искам да отида в Дубай и още в Истанбул. Аз съм ходила, обаче много е хубаво, пак искам да отида. Какво те впечатли в Истанбул? Там има много хубаво море, има много хубави коли, всичко е високо, всичко свети, има мост, който там минават колите и е много хубав. Всичко е красиво там. Добре, като пораснеш, каква искаш да станеш? Какво искаш да работиш? Аз искам две професии, лекарка и учител, обаче по принцип искам и двете. Не мога точно да реша кое от двете искам да съм. Ако си хванеш гадже, как искаш да се казва? Аз много не съм по гаджета, така че няма да си хващам гадже все още. Ясно. И аз съм същата. Добре, като пораснеш, на колко години искаш да си, за да идеш в Дубай? Самия тая, аз на колкото и години да съм, пак мога да отида на 9, на 10, на всяка. Ти сега на колко си години? На 8 и на 22 април имам рожден ден. Ако ме гледате в моя канал, може да знаете точно как се казва и кога имам рожден ден. Ако не сте ме гледали точно сега, отивайте в моят канал Вивиан Петкова. Къде точно искаш да го празнуваш? Може да не. Аз много обичам баба ми на градинско парти. Харесвам ресторанти, всякакви, навсякъде. На морето. Какво правите на градинското парти? Градинско парти в село. Правиш си рождения ден за село. При баба. Да. И ресторанти, там, да. Благодаря, че ме гледате. Отивайте да ми лайкнете видеята. Абонирайте се за канала и за известната личност също се абонирайте и лайкнете всичките видеа. Мерси, че ме гледахте. Сега да изпратим нашия гост.